И после се сещам, че не може така да ги хвърляш. Да не викат ме младия хиршер, бе. А? Няма, мен май страх скоростта тук. Не, нормално. Това принципно... Ако са ски и ги пусят, така на чуд, ако се забиеш някой, да го може да забиеш тях, а те ще се огънат и пак забиеш себе си.